Това е нашата закуска за днес. Банички с майонеза. Отдолу в описанието ще сложа и съставките, ако искате и вие да си ги приготвите. Приготвяме се за разходка. Погледнете каква радост, какво нещо. И в същото време са ми скъпи капсулките, а пък в същото време имам събужда. Чакайте само да ви покажа, преди да сме я изцапали и пуснали първото кафе. Ето така изглежда. Според мен машината е много красива. Оскарче! Оскар изтървам пред вкъщи. Това става, когато го изтървем обикновено. Така, имаме салата капризи, нямам босилек, само песто съм сложила. Ето я и вече готовата паста. Притесняваш ли се? Да. Няма страшно, всичко ще е наред. Така, мъчно ми е и много силно се надявам скоро отново да имаме възможността с мама да се видим. Защото имаме много моменти, които да наваксваме заедно. Здравейте, здравейте и добре дошли в новият влог. За тези от вас, които не ме познават, казвам се Ели и правя влогове на тема нашия живот тук в Англия. Малък бизнес и показваме нашето ежедневие такова каквото е. Ако мислите, че такива видеа ще ви бъдат интересни, може да се абонирате за моя канал с камбанка, за да не изпускате следващите видеа. Също така, ако ви е интересно, има вече доста качени видеа в канала ми, така че може да ги разгледате и да опознаете мен, моя приятел, нашите домашни любимци. А за тези от вас, които са от самото начало с нас, благодарим ви от сърце, прегръщаме ви и наистина ви благодарим, че ви има. Вие знаете, че мама е тук при нас на гости от около 3 седмици. За съжаление, времето отлетя много-много бързо и аз не успях да снимам мама толкова колкото ми се искаше, не успях да ви запозная толкова добре колкото ми се искаше, но за в бъдеще обещавам да поправя това. Надявам се, че тя тогава няма да се притеснява толкова много. И така, стига съм бърборила, оставям ви да се насладите на влога, надявам се видеото да ви бъде приятно, аз ще правя кафенци и закуска. Приятно гледане! Това е нашата закуска за днес. Банички с майонеза. Отдолу в описанието ще сложа и съставките, ако искате и вие да си ги приготвите. Сега ще закусваме и след това ще ходим на разходка. Приготвяме се за разходка. Погледнете каква радост, какво нещо. Отиваме ли на разходка? Сами? Разходка? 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 Ох, Боже! Разходка? Ела. Ето ни, вече сме навън. Постоянно дърпат, вие вече знаете, запознати сте с самчето и Оскар. Оскарче! Оскар изтървам пред вкъщи. Това става, когато го изтървем обикновено. Получава от радост. Хайде бързо вътре! Оскар! Оскарче! Аз се включвам от вкъщи с мама и кученцата. Се прибрахме от разходка. След това гледахме малко влогчета в YouTube. И сега вече Кики се прибра и отиваме до Lidl, за да си напазаруваме нещо за вечеря и днес, за съжаление, последния ден на мама с нас. И колкото повече наближава, цяла седмица ми е едно такова тъжно-тъжно, тази вечер вече съвсем. И така, надявам се, че скоро пак ще имаме възможност да се видим. Ей, хоу, аз се включвам отново от вкъщи. Ето го и Кики. Здрасти! Ти май за този влог не знам дали се включвал, вече не помня какво точно съм снимала. Да се включа и аз. Да. Сега ние тъкмо се прибрахме от Lidl, не съм ви снимала в магазина, обаче искам да ви покажа какво си взехме от там. Показвам веднага. Та-да! Взехме си ето тази кафемашинка, която Керан хареса преди няколко дни. Ние се колебаехме дали да си вземем тази или на DeLonghi. Защото машината, която ние ползваме в момента е ето тази на лаваца. Тя е с капсули. И съответно Кики иска да си имаме машина, която е с ръкав. Да, да кажа ли защо? Защо? Защото това кафе е идеално за второ, трето или следобедно или за гости. Обаче на мен не мога права, не мога устройва за първо сутрешно. И в същото време
са ми скъпи капсулките, а пък също време имам събужда. Една кутия от 16 капсули, 4,50. Да. Да. А пък сега мога да покажа за, не я знам, за 3 лия колко кафеин съм си взел и ще ми прави супер гъстия каймак и така нататък. Да, само да кажа нещо относно тази машина. Цената е 69,99. От Lidl сме я взели. Нямаме представа дали е хубава. Сега ще изпробваме. Но бях харесала една за 145 делонги. Този път просто решихме да вземем нещо такова. Да, без такова. Да се фукаме, нали? Да. Без да демонстрираме тук някакви престиж и някакви работи. В смисъл, искам да ви покажа и ако е хубава, в смисъл, да ви кажа, върша работа, вземете си или не, не върша работа, не дей. На времето си ползвахме едно делонги на ръка, то беше сигурно най... едно от най-хубавите кафенца, които някога съм пил с каймаче, най-вероятно всички, които са ползвали диалонги на ръкав, го знаете. И ние имахме такова и си го оставихме в каварна на майка. И преценихме, че нали, ще го оставим за подарък там, а пък преди имахме такова черве. Да. Такава машинка червена, не мога спомня какво стана с нея. Ами живеехме в Хичен тогава, като си я купихме и ми тя в един момент отказа. Ние ползвахме 4-5 години и тя просто отказа в един момент. Да. След това, след червената машина за България, за апартамента си бяхме купили същата на DeLonghi бяла. И всъщност проблема там беше, че тя работеше само с кафе Нова Бразилия. На нас това кафе тогава ни харесваше, но пробвахме един-два пъти да си купим кафе на лаваца от тези големите пакети. Пробвахме да го смелим ситно, едро, средно и просто не тръгваше на Делонгито. Не знам, явно ние някъде сме грешали, защото Делонги като цяло са хубава марка. Не вярвам проблема да е бил и в двете машини, защото и на двете машини не се получаваше. И последния път, като бяхме в България сега, преди 2 месеца си направихме на тази бялата машина отново кафе Нова Бразилия, което преди пихме, но този път вкуса не ни хареса изобщо и затова решихме да пробваме да си купим друга, за да може да си купуваме лаваца на зърна и да си го мелим вкъщи. Сега не сме си купили лаваца, защото в Lidl нямаше. Сега ще ви покажа какво друго сме взели. Да, понеже нямаше на лаваца, този път си купихме ето това кафенце, колкото за ден, два, три да го пробваме как е и докато си купим такава мелачка за кафенце и си намерим пакет на лаваца, ще пием това. Сега ще изпробваме и какво кафе точно прави машината и Кики иска да ви каже нещо. Да, кажи сега. Малко или много идеята да си купим точно тази кафе машинка дойде и от сестричката на Ели, Мими. Защото когато Ели беше ходила в Германия, тя ми каза, че ми ползват подобна такава машинка и кафето, което прави кафе машината е много добро. И просто аз за това прецених, че искам да и дам шанс на тая кафе машина, да видя как работи. Да, допускам, че може да е малко по-шумна. Това излезе от пакета, нямам идея въобще какво е, мисля, че е за поддръжка. Да, това е за поддръжка и всъщност, доколкото аз разбирам, мисля, че това, този препарат маха котления камък в машинката. Делонгито беше много хубаво, но винаги малко съм съдразнил, че съм искал да си правя хубаво кафенце с такова лаваца. И дори с Мляно Роса никога не ме е варял кафе с каймак и прочее. Не знам, обаче изглежда много готина, хромирана. Аз много харесвам точно и този хромиран такъв ефект. Извинявам се отново за грозните ми ногти. Много ми харесва за сега за навъншен вид. Ето е марката Silver Crest, стандартната марка, която си е на Lidl. Чакайте само да ви покажа преди да сме я изцапали и пуснали първото кафе. Ето така изглежда. Според мен машината е много красива. Ето така, това е ръкавчето. Тук си имаме едно такова, където да притиска кафенцето. Не знам точно как се казва. Може би има хора, които разбират повече. Ето така, направя като огледална. Ето кой е моят телефон. Така, пускаме първото кафенце. Да, момента на истината. Първо кафе, 7.10. На двойната мярка се оправим. Между другото, това, което не видяхте, е, че напълних с вода. И пуснах просто вода, да се напълни кафе машината. Помпата или там капчика. Да си вземем водата. Беше доста шумна докато това се случи. Аз лично се стреснах. Няма нищо страшно. Трябва на сметка пакетче с гореща вода от това. Бри, пускаме. Пускам я. Тя да видим какво кафенце ще изкара.
Само и така ще завърча, за да се вижда хубаво. Вау, това малко каймак ли? Малко прачаща, но иначе се струва. Ама това е като каймак. Не, то аз не виждам, то само каймак с че май. За първи път виждам такова нещо. Да, то е най-евтиното кафе и най-евтината кафе машина на пазара, която трябва да намерим. Да? Маля, аз съм в шок. Трябва да бъда честна. Аз много държах да вземем Делонги, Сейдж, Сагейл, както се казва, Неспресо или някаква такава кафемашина с хубав бранд. Не знам защо подценявах тази от Лидъл, при положение, че съм пила кафе от сестра ми, знам, че правеше невероятно кафе. Наистина не винаги, когато плащаме много пари, това означава, че това е равно качество. И тази кафемашина е доказателство за това, че наистина понякога дори да не е чак толкова скъпо дадено нещо, може да е хубаво. Пускам и второто кафенце за Кики. И ми харесва това, че избираш дали да си пуснеш късо или дълго, няма нужда да спираш машината. А не на Делонгито, помниш ли, че ние трябваше да я спираме? Да, нямаш ограничение да. И ако нещо се заблееш на някъде, става много интересно. Да. Ето така изглежда кафенцето. Ето, добре, че Кики ме убеди и това ми е наистина урок да знам, че не винаги скъпите неща са хубави. Okay? Колко пъти трябва да ти оказвам. Мама и тя е супер доволна за този урок. Аз си включвам малко по-късно, развихрила съм си и правя вечеря и сега ще ви покажа каква е тя. Така, имаме салата капризи, нямам бусилик, само песто съм сложила, зехтин, томат и моцарела. Тук се варят спагетите. Шумът, който чувате от аспиратора, извинявам се. И тук съм направила сос карбонара, не е с яйца, не е по оригинална рецепта. Карбонарата ще бъде с сметана, малко фалшива карбонара, тъй като всеки път, когато приготвям карбонара с жълтъци, по някаква причина ми се пресичат и заради това предпочитам да не се излагам и да ги направя с сметана. И така, това ще бъде вечерята. А, и чеснова багета, и нея в момента я пека във фурната. За десерт имаме чизкейкчета, които съм взела от Lidl. И това ще бъде вечерята днес. След малко ще я покажа в завършен вариант. И вижте навън как си вали, колко е мрачно. Не знам дали се личи от камерата, но е супер мрачно и мама е супер притеснена да не би утре да има турбуленция. Притесняваш ли си? Да. Няма страшно, всичко ще е наред. Какво беше с облетеш, ходя напред, назад, напред, назад. Няма страшно. Всичко ще е наред. Тук имаме и две кученца, които се бият за един чорап. За това ли се биете? За чорап? Ало, дами и господа! Чуваме ли се? Ето я и вече готовата паста. Кики току-що сложи и хлебчето на масата. Салатката ви я показах. Ето ги спагетите и на мама. Тя се храни като детенци. И това е чиниката на Кики. А Керан е де като две деца. Той е де като за две детена. Шегувам се. Добре. Добър апетит! Привет! Днес е събота. Аз се включвам на следващия ден, защото снощи вечеряхме. Последно ви показах нашата вечеря. Хапнахме и след това гледахме сериала «Животът на Жоро». И искахме още малко да можем да си побърборим с мама, да постоим заедно, защото днес тя си тръгва. Така че след малко ще направим закуска, ще пием кафенци и се оправяме, за да ходим към летището. Имаме около час и половина, два път до там. Зависи, дано да няма трафик и всичко да е наред. И така, мъчно ми е и много силно се надявам скоро отново да имаме възможността с мама да се видим, защото имаме много моменти, които да наваксваме заедно, много спомени, които те първа да създаваме. Надявам се и аз да мога да отида при нея. Както и сестра ми също, да се съберем. И ето това е един от неприятните моменти на това да живееш в чужбина, да не можеш да виждаш близките си толкова често, колкото ти се иска. За съжаление няма как и знам, че тези от вас, които живеят в чужбина и тези от вас, които всъщност са си в родината, но техните близки са в чужбина, ще ме разберете. Чувството наистина е много-много неприятно. Ако имате възможност да бъдете близко до семейството си, оценявайте го, защото наистина е много важно. И така, сега слизам долу при мама и Кики, за да пием кафенци. Благодаря ви, ако сте останали до края на това видео с нас. Прегръщам ви. Чао и до следващото видео.
Never met someone like you. Oh, to your mama, she a blessing. There's nothing that I would undo.